музика. Време е за музика. Една от най-популярните рок групи у нас, Кикимора, представя новия си албум For a Broken Dime. Повече за песните в него и музикалното лято на групата ще ни разкаже сега вокала Никола Здравков. Добро утро! Добро утро! Разкажете ни повече сега за този прекрасен албум, който аз държа в ръцете си и сега ще го покажа на нашите зрители. Това е нашия трети албум, който се казва For a Broken Dime. Доста така интересна тема, особено тази сутрин. Пляда от много парчета, които носят различни послания за себе си, актуални послания от сегашния ни живот. И със сигурност на нашите слушатели и фенове ще представлява голям интерес да го чуят. Албумът е на най-известния език, който се свързва с рок-музиката. Да, за да бъде представен на световната сцена. И така, има много интересни неща вътре в него, различни настроения, много музика, представена по възможно най-добрия начин за България и за световно ниво. С какво е по-различен този албум от всички останали, които сте правили до сега? Като третия албум на групата, смея да твърда, че в този албум наистина стиковката на сегашната формация на Кикимора е изразена най-добре, тъй като всеки си е намерил своето място. Никол Коцев, така като доктор по музика, изключително добре осъзнава възможностите на групата и те са имплементирани в този албум на 110%. Така че тук наистина може да се види потенциала на сегашното ни творчество и градацията през годините на бандата. Колко време ви отне създаването на този албум? Колко време работихте по него, по всички песни, които са вътре? Имаме 10 песни, нали? Точно така. През изминалата година и началото на тази, общо взето се зароди идеята след създаването на втория албум, на Dirty Nails. И общо взето, така, как да кажа, записването на самия албум беше много бързо, тъй като организацията е на ниво при нас, но създаването на албума претърпя няколко творчески корекции, като насок, като всичко, но се получиха много добре нещата, наистина. Изключително добър продукт. Знаем, че още от самото създаване на група Кикимора залагате на това да изпълнявате своята музика на живо. Защото това е толкова важно за вас и оценява ли се то от публиката? Като цяло за всеки музикант живия перформанс е най-важното нещо, тъй като тогава първо можеш да видиш своите фенове. Като цяло така музиката се възприема много по-добре. Това е записано в студийна обстановка и за теб ще има още един желаеш да чуе музиката на Кикимора, да. В студийна обстановка музикантът е вглъбен в това да пресъздаде музиката така, че да тя да достигне, нали, до всяко ухо по най-перфектния начин. На живо той отваря сърцето си към хората, които са пред него. И тогава наистина емоцията на много по-високо ниво и смея да твърда, че ние звучим още по-добре на живо, тъй като наистина тогава връзката с публиката е много важна за нас. Да, едно е нещо, когато нещо е записано, направено на запис и когато го чуеш на живо, емоцията, енергията е съвсем различна. Правили сте много експерименти в своята кариера, били сте с много известни изпълнители и музиканти на една сцена. С кого си мечтаете да бъдете на една сцена? Аз лично, от моя страна, тъй като никога минал през всички възможни мечти, които... Сбъднани са му с всички мечти. Аз лично бих искал да се срещнем на една сцена с Глен Хюс. Наскоро бях на негов концерт. Изумима за пореден път. Невероятен човек и изключителен музикант. Това е една така скромна мечта от моя страна. Не е толкова скромна, може пък наистина да се случи. Да. Това, което отличава Кикимора през годините, кое е? На българската сцена или по принцип? Изобщо кое отличава като рок група? Ние следваме своята идея като банда, като настроение в музиката. Винаги песните на Кикимора дават конкретно послание. Никога не можете да чуете песен, която е написана просто ей така.
което е важно за една група, защото много пъти хора са ме питали коя ти е любимата група, коя ти е любимата песен. Не мога да кажа, във всяка една от тези песни аз намирам нещо, за което да се хвана, нещо, заради което да я чуя втори, трети, десети път. Така че много запомнящи се мелодии, много запомнящи се текстове има в Кикимора. От 2011, когато всъщност се създава групата, до този момент какъв беше пътят на Кикимора и как вие се променихте през годините? Аз мога да говоря от порядъка на 2017 края на сам, тъй като аз тогава се присъединих към групата. Да, но все пак познавате целият път на групата. Да, това, което ми е известно за периода преди мен, Никол се връща в България за постоянно и решава наистина да направи една много сериозна формация, за да представи творчеството си и тук. Съответно успява с първи албум, който не може да бъде забравен до ден днешен и постоянно се върти по радията. След това сформираме новата формация постепенно и започнахме вече да пишем и музика на английски, за да може да разширим кръгозора, тъй като тогава дойде и COVID. А това беше много трудно време за музикантите в България и в цял свят. И просто решихме да разширим малко кръгозора, но постоянство и здрав хард и хеви рок. Музикалното лято на Кикимора какво ще бъде? Преди една-две седмици имахме участие. Сега пак в Русе на 4 август, ако не се лъжа, ще направим един спектакъл. И се надявам след това да имаме възможност да представим и новия албум, тъй като наистина интерес е голям. Пожелаваме много успех на новият албум и ще се радваме да чуем и песни на български от вас, не само на английски. Отново да се върнете към тези времена. Благодаря ви много. Благодаря за този разговор. Успех на вас и на групата.